И не в достатъчен обем. Сега правим разговор пък за важните, големите инфраструктурни проекти. Ще се окажат ли пътищата ябълка на раздора и в новата власт? Мой гост е Гроздан Караджов, депутат от Има такъв народ и бивш регионален министър. Добро утро. Добро утро. Искам обаче коментари на това, което гледахме. Защо една година държавата не може да реагира? Защо проектите са на 0%? Защо са входирани преди месеци, а хората все още нямат улици и мостове? Да, много е тъжно това, което виждаме. Това показва, че има липса на държава, има липса на държавни институции и корена е в механизма, по който се извършват тези реставрационни дейности, тъй като трябва да се реставрира разрушеното от наводнения в случая. То се намира в една междуведомствена група, която е пък фонда парите са на подчинение на министъра на вътрешните работи, и когато едно нещо не е в България дадено като отговорност на един единствен министър, особено когато това не му е неговата присъща работа, става и се забатачва за дълго време за напреде. На това съм бил свидетел. Ако си спомняте, по мое време стана голямото наводнение в Вършец и в Трявна. Скоро на един форум ми казаха, че на кметовете се коментирал, че единственият министър, който е ходил по време на бедствие, а не след това, за да се снима. Сам аз, извинявам се да не звучи самохвално, но по време на бедствието бях там. Беше запушен, ако си спомняте, прохода Петрохан. Стоях до вечерта. Сега тук логичният въпрос, господин Караджов, обаче, ако вие знаете, че тези механизми не работят, вие сте депутат, защо не искате промяна на тези механизми? Ако знаете, че държавата буксува в такива ситуации и излишно се губи време. Искахме ги, даже ви благодаря за този въпрос, защото когато беше извикан министъра на вътрешните работи, буквално седмици след като беше избрано новото правителство, да отговаря точно на такива въпроси, аз направих изказване, в което поисках точно такъв механизъм да се предложи от страна на правителството и на министъра на вътрешните работи, в който да има ясно група от експерти, които да отговарят за възстановителните работи. Това са инженери, това са проектанти, това са хора геодезисти, хора, които са за ВИК, отговарят. След едно наводнение е нарушена, знаете, електрическата система, водоснабдяването и канализацията. Разрушени са обществените места. Освен това има вреди върху къщите и домакинството на хората и тяхната покъщнина. Всичкото това е един комплекс, който в едната си част е инженерна работа, проектантска работа, която трябва да се извърши бързо от страна на държавата, а в другата е репарации, бързи репарации на хората, които трябва да получат пари да си възстановят покъщнината. Поглеждаме сега, господин Караджов, и към горещата тема, състоянието на сглобката и въобще на управляващото мнозинство. Чуваме задочни престрелки между Бойко Борисов, Кирил Петков, въобще участниците в управляващото мнозинство. Вие ги познавате добре, тъй като бяхте коалиционен партньор на Кирил Петков, на Асен Василев. Кажете ни сега, ще издържи ли сглобката на поредните трусове? Как гледате вие на тези събития? Ако се погледне в генезиса на тази сглобка, ще видите, че нещо, което е заченато в грях, т.е. с предателство към собствените им избиратели, няма как да е стабилно и независимо какви благородни цели си поставя. В този смисъл участниците в сглобката очевидно си нямат никакво доверие помежду си, често си говорят дори през медиите и този медиен разговор върви общо взето в посока едните обвиняват другите в предателство, пък вторите ги им връщат, че са диктатори и си диктуват сами какво да правят в управлението, не се допитват по никакъв начин. И затова и резултата от това управление е плачевен. То е пълен провал. Вие казвате заченото в грях. Имаше ли обаче възможност и вие да сте част от управлението, след като в един момент Има такъв народ официално по време на разговори с ГЕРБ твърдеше, че са готови да подкрепят всички техни добри идеи. Вашето име пък се спрягаше за евентуален министър. Ние бяхме готови да участваме в управление, което не участват Кирил Петков и Асен Василев, така че наше участие там с тях не може да има. Точно защото сме видяли капацитета и, така да се каже, некадърността на екипа на Продължаваме промяната да управлява държавата. Защо тогава вашето име се спрягаше? Вие казвате, ние знаем техния капацитет. Водили сте обаче някакви разговори? Не сме водили разговори. Питал съм няколко пъти Слави Трифонов дали той е водил. Той каза, че не е водил никакви разговори за участие в кабинет.
Защото това са думи, изречени и тук, и в нашия ефир. Деница Сачева, например, споменаваше вашето име. Искам да ви попитам сега, парите ли бяха за пътища, парите за пътища ли бяха най-големия проблем за властта по времето, когато вие бяхте регионален министър? Не. Мисля, че пътищата бяха използвани от Продължаваме промяната, за да се маскира онова, което стана очевидно за хората. То е невъзможността да управляват страната и тоталния срив, до който доведе лошия бюджет, който те предложиха по време на актуализацията. Благодарение на него България се нареди в челната тройка на страните с най-висока инфлация и с най-голямо обедняване на българския народ. Ако реферирате към репликата, която вчера Кирил Петков отново направи, че едва ли не пътищата ще станат, вероятно могат да станат. Той изрази опасение, че могат да се превърнат отново в причина управлението да се провали. Да падне, смятам, че това е гузен нагонен бяг. Защо? Защото спорът между ГЕРБ и Продължаваме промяната не е изобщо за пътища. Тази тема не фигурира. Там се спори за кадрови назначения. Ако това е становището на ГЕРБ и Бойко Борисов. Ами не, това е върху което се разговаря през цялото време. Изведнъж се появява темата за пътищата. И тук е много интересно да се види какво казва Кирил Петков. Той първо казва три неща. Първо, те са електронни и са публични за първи път. Второ, казва, те са на най-ниска цена и само тя ще определя нещата. И трето, с по-честни условия. И трите неща не са верни, ако ми позволите по една минута. Хубаво е да ги опровергаете, щом казвате подобно. Чиста лъжа е. Нека да започнем с това какъв е основният проблем при пътищата. Там една групичка фирми, имената им всички ги знаят, от край време е абонирана за всички пари, които се дават за ремонт и поддръжка и строителство на пътища. Тази групичка е узурпирала по такъв начин на всички пътни проекти, че моят екип разработи начин, по който ние да ги изложим на истинската конкуренция. Ако мога да покажа, ето тук. По кое време обаче бяха узурпирани? Кога тези фирми се превърнаха в основните изпълнители? При предишните управления. Вие си спомняте скандалите и за текущия ремонт, ТРП, така нареченото, и за инхауса, по които аз съм влизал и в парламента с тия въпроси. Всичкото това беше изяснявано много пъти. Какво вие променихте и как ги изолирахте тези компании? Може да се види по-отблизо от нашите зрители какво направихме ние. Ние намалихме изискването за опит на фирми. Не знам на къде да обърна този лист. Връщате да така, камерите ще го ловят, така? Така. Само до 150 км опит в не само пътища, а виждате, аз съм подчертал и улици. Тоест в градове, в това села. Това какво означава, че и по-малки фирми с във всеки град, по-малко опит? Във всеки дори не областен град, фирма щеше да бъде и беше възможно да кандидатства. Резултата какъв беше? Десетки фирми проявих интерес към този конкурс, но какво се случи? Служебното правителство го анулира. И се върнаха към старите порочни практики. Тогава министър беше архитект Чишков. Ето сега какво се предлага от сегашния министър Цеков. Първо, 400 км пътища или магистрали. Улици е отпаднало. Ами 400 км пътища през последните 3 години поддръжка, строителство, ремонти на такива съоръжения, и на съоръжения по тях, имат само 5 или 6 фирми в България. Кой лобира според вас за тях? Лобира според мен тези, които и преди бяха близки на властта и пробиваха там и сега са пробили при Продължаваме промяната. Става въпрос за корупция. Ставаше въпрос в миналото за корупция. Опитах се да проведа честни конкурси, показвам ви. Ако отворите документите, ще видите тези условия. Сега са 400. Второто, още по-брутално условие е 70 милиона лева оборот за последните 3 години от такива дейности. Колко са фирмите, които вие имат 70 милиона? Вие ми кажете, вие познавате тази материя, колко са фирмите? 5, 6, 7 най-много са фирмите. Тоест този конкурс се обявява за тях, защото Кирил Петков казва, ще се отвори и там най-ниската цена ще спечели. Той казва, че министър Цеков пуска поръчките по най-прозрачния начин. Това са думи на Кирил Петков. По въпроса за най-прозрачния начин, отговора на Кирил Петков е смехотворен. От 8 години у нас тези оферти се публикуват електронно
и е задължително по закон, той като бивш премиер трябваше поне това да знае, за да не става за смях. Нищо по-публично не се случва при Цеков, колкото и при предишните министри. Всички ние сме публикували електронно и публично условията си, но не публикуването ги прави порочни. Какви действия ще предприемете от тук нататък? След като знаете това нещо, биете сигналната камбана, какво ще направите сега, като стартира новия политически сезон? Аз какво ще направя? Естествено, ще задам необходимите въпроси към ресорния министър, но и към вероятно министър-председателя, за да стане ясно, че в новите условия на Агенция Пътна инфраструктура при новото ръководство са заложени множество корупционни възможности. И ако предишните нашите поръчки бяха проверявани от българския клон на Transparency International, тук всякакъв такъв контрол е изхвърлен. Защо? Защото външен, трети, независим аудитор щеше да каже, че те са с корупционен само потенциал. Само на финала на нашия разговор, господин Караджов, защо сегашният регионален министър твърди, че средства за ремонт на пътища винаги е имал в бюджета? Ние видяхме едни периоди, в които нищо не се правеше по големите инфраструктурни проекти. Ако той е прав. Две години нищо не се прави по големите инфраструктурни проекти, точно защото продължаваме промяната, изградиха политическия си образ и политическото си, така да се каже, присъствие в България, точно върху тези две големи техни акции. Едната е за инхаус процедурите, другото е за текущия ремонт. Коректно е да кажем, че през тези две години сега, продължаваме промяната, бяха само 7 месеца на власт, през останалото време беше служебна власт. Но сега, когато са сами на власт, вие виждате, че те се връщат и в инхауса към старите порочни практики, защото не само, че ще го плащат целия, а ще платят и 30% отгоре. Да. Добре, благодаря ви. А в текущия ремонт и поддръжка виждате колко нови корупционни бомби. Следим тази тема. Буквално след дни започва новият политически сезон на 1 септември. А сега време за новините и Виктория Готева.